Здравейте, аз съм доктор Нарина Дем, клиничен естетичен дерматолог и днес ви взимам в студиото ми с Вики, с която ще правим процедурата ботокс. Причината са тези прекрасни вдобнатинки, които днес се надявам да поправим заедно с теб. Кога забеляза, че се получават тези вдобнатини? Някои кадри, които съм си направила, забелязах за първи път тези финни бръчици. Добре, днес ще правим процедурата ботокс. Ботоксът представлява невротоксин, който релаксира мускулите и оттам се изглажда челото и самите бръчки се позаклаждат. Като лекуваме основно динамични бръчки, при теб все още нямаме изразени статични бръчки, ти си идеалният кандидат за процедурата. След което можем да работим върху качеството на кожата, като направим мезотерапии, които са хидратиращи или колаген стимулиращи, както и леки химични пилинги. Добре, нека да започваме тогава. Да, може да затворим. Дишаме дълбоко. Как си? Добре. Дишаме дълбоко. Малко по-висока доза ти слагам. Отново правим мимика на обръчкване. Чакай. Вече направихме ботокса и резултатите може да ги очакваме след 4 до 14 дни. Средно хваща на около 4-тия ден. Има няколко препоръки, които трябва да спазваме след процедурата. Не трябва да се навеждаме за 3-4 часа, не трябва да лягаме да спим. Трябва да избягваме парни бани, сауна, както и активна физическа дейност. Също днес не трябва да консумираме алкохол. Ще се видим с теб след 2 седмици, ако имаш нужда от ретуш.